Здравейте! Аз съм отново. Румен се казвам, от Варна. Днес съм излязъл на разходка и се радвам на всичко това, което е около мен. И си мисля за това, че не позволихме на времето да ми отрежат кръка, за да мога днес да се радвам на ходенето, на разходките. Всичко е толкова красиво около мен. Реших малко по малко да ви казвам всичко това, което се случи в живота ми, което научихме и ми помогна. Днес искам да ви кажа за холестерола, който е бич на днешното време. Голяма част от народа, процентно съдържание, притежава холестерол от храната, която ядем. Този холестерол може да се балансира и да се чувстваме прекрасно. Имах медицински изследване, които ми показва, че съм качил холестерола 15 единици. Това беше твърде много и тогава ме предупредиха, че трябва да се свали. Понеже научих за тази фирма, която си помогнах с продуктите за изцелението на кръка ми, ползвахме същите продукти от същата фирма и за 3 месеца и половина холестерола ми се нормализира на 5,5. Беше невероятно. Когато направих следващото изследване, ме попитаха: ти си ползвал нещо, което не е от общия пазар. Казах им: да, наистина е така. И тогава те ме попитаха какво е. И аз им казах: но вие откъде разбрахте? Защото казват, с общия пазар, когато ползваш, няма да имаш тия резултати. А ти имаш невероятни резултати за 3 месеца и половина. Защото хората с години пият и не могат да балансират холестерола. А при теб се е получил за 3 месеца и половина от 15 единици на 5,5. Така, аз знам вече и това. Как да се справим и с холестерола, да балансираме, да можем да се чувстваме прекрасно. И както днес се разхождам, благодарение на това, че ми отравиха кръка, се чувствам и добре, защото холестерола ми е в идеални единици. И мога да ви кажа още много работи, но това ще бъде с следващи филмчета. Благодаря ви. Знаете какво да направите. Телефона ми е долу, вдигнете и ми се обадете, ако искате да научите повече. Чао!